Търсите си някого, с когото да направите момента специален. Някакво спонтанно приключение, което да повиши допамините ви в мозъка, а и защо не да промени живота ви. Е, флиртът е тук, да ви помогне. Здрасти, брат! Гледай го, гледай го, той цъфнал, вързал цял живот ерген, той ще дава съвети точно. Много ти разбира на тебе тиквата. По твоята мама, пу. Женчо. Самата идея за флирт може да ви кара да се чувствате неудобно, но колкото повече практикувате, толкова по-добри ще ставате и бъдете спокойни. Абсолютно нормално е да се чувствате леко нервнички така около човек, когато харесвате. Следващите съвети обаче ще ви стабилизират пулса и ще ви накарат да се почувствате все по-уверено и все по-комфортно. Маяци и маяци, ако харесвате това, което създавам като видеосъдържание, цъкнете един subscribe на канала Чефо и заложително една камбанка, която да ви известява винаги, когато кача нов клип. Само абонамент не е достатъчен, YouTube може и да не ви предлага нови мои клипове. Това би била вашата подкрепа към моя труд и моя прогрес. Мерси! Също може да последвате моя Instagram stefan.popov.chefo, както и Facebook страницата Чефо, за да мога аз да продължа да се издържам с видео съдържание. Благодаря. Та сега за флирта. Хични си мислете, че като ви дам няколко съвета, това значи, че на мен нещата ми се получават винаги. Даже напротив. Аз също често гриза дървото. Много пъти, много години. Някой път, като спазиш всички логични неща и пак не става, казва се живот. Когато виждаш обаче, че нямаш положителни сигнали, по-добре се оттегли. Няма смисъл да мъчиш, няма нужда да пресираш нещата. Също помни, че ключът към флирта е балансът. Хем да проявиш интерес, хем да останеш интересен. Хем да покажеш интерес, хем да останеш интересен. Гледай как хубаво мъдро звучи. Затова на първо място, според мен, няма как да не сложа това, от което се тръгва винаги. Следи за предупредителни знаци. Не се обричай на провал с някой, който въобще не те отразява. Ако човекът чете книга или пък си рови нещо в телефона в автобуса, ти не се хвърляй веднага да питаш колко е часа. Ако е много вкаран в някакъв друг процес, ти трябва да уважаваш неговото пространство и граници. Това особено важи за мъжете, защото жените по принцип им се налага да се справят с не до там толкова желано внимание. А има места, на които просто не е окей да флиртуваш. Инфекциозно отделение. Морга. Съдилище. По време на тандемен бънджи скок. Това за мен е падение. Никога не би го направил. Тези неща са очевидни, ама уроди всякакви и викам дай да ги изредя. Виж какви са! Кратунков си грозни! Брати и сестри, със сигурност флирта ще ви върви много повече, ако точно в неговият момент носите нещо от новата колекция на моите приятели от Genesis. Вече се научих да го казвам Genesis, не Genesis, мамка му, Genesis, които са и спонсорът на това видео. Българската марка за спортни стоки Genesis ще ви очертае телата по невъобразимо як начин, гарантирам ви. Новата колекция е войнишка с яки камуфлажни кройки и тя е подходяща за абсолютно всякакви традиционни и нетрадиционни поводи. Ето вижте нещата, които аз си взех перфектни за топлото време, което предстои. И не се притеснявайте, ако нещо си мислите, че ви стои прекалено по тялото. Това е идеята на целия бранд. Да ти извайва формите, като в същото време ти е удобно, комфортно и не ти стяга никъде. За да разгледате цялата колекция, влезте на genesiswear.com и цъкнете на нова колекция. Има худита, потници, шорти, тренировъчни ластици, тениски, блузи, долнища и горнища. Абе всичко. За мъже и жени. Поръчвай докато има. И флиртът ти ще тръгне. А за неочаквани оферти, разпродаж и всички новости около бранда, последвайте Genesis Wear в Instagram.
На второ място, направи очен контакт и не визирам взиране, това изглежда странно. Може да научиш супер много, ако гледаш човек в очите. Класически похват е да погледнеш някого, да се усмихнеш и после задължително да погледнеш на другаде. Ако си задържиш погледа, вече ще напомняш убиец-изнасилвач. Когато правиш комплименти, също е важно да гледаш в очите, за да може така да засвидетелстваш своята искреност. По-трудно е от това да си гледаш в краката, ама то лесно няма. Тук сега ще ви кажа една много идиотска тактика, но това нещо работи. This shit works! Ако прекалено много величаете човека, с когото искате да се заиграете, ако дори мисълта за това как отивате при него и му казвате здрасти ви стъписва. Сега съм абсолютно сериозен, това наистина работи, хора, и ще ми благодарите следващия път, като го направите. И си представете той как ходи по голяма нужда. С това ли искате да залъжите нашия народ? На какво е прилича това нещо? Може би на майтап ми го каза. Не! Не, как ще го кажа, момче? Говоря само с факти, съжалявам, това е болно и това работи. Така ще свалите всякакво напрежение като товар и ще ви напомни, че това срещу вас е също човек. 3. Усмихвай се. Гледай все пак да е с цяло лице и очи, а не само да дърпаш бузите настрани. Очите също се усмихват, но и не се смей като зелка, като инфлуенсърка, която рекламира кремчета. Дай ще ги издритам аз. Кому е по-силно, дай с левия крак, кому така ги нагласа на някой стълба. Какво се прави? Аз правя също, като ме спонсорират, ама айде. Много тъничко, много лекичко, да има някаква така загадъчност, лекичко, даже под мустак може да бъде, нали, една таинственост да има. Топ е така. 4. Почни простичко. Чизи опънерите по-скоро ще ти навредят. Вярваш ли в любовта от пръв поглед или пак да мина? Ами ето ме. Какви са другите ти две желания? Освен да си секси, какво друго правиш, за да се издържаш? Някъде може и да мине това. Така, достатъчно е да започнеш с здрасти и е важно след това да не забравиш моментално името на човека, което току-що си чул. Има една много добра тактика да го повториш веднага. Ганка, какво невероятно име! Настрадин. Прекрасно благозвучи. Аз дори с тази тактика ги забравям, тежко е положението при мен. За още 10 точки флиртаджийство и 15 точки мана последвайте Facebook страницата Чефо, за да се изпростява с класа по всички ширини. 5. Трябва да говориш. Трябва да умееш да говориш. Тук интровертите мисля, че ще срещнат доста сериозни трудности. Може да се тренираш, като заговаряш познати по улицата, но много внимавай на каква тема и моля те, не бъди прекалено рандом. Ако нацелиш темата, това е начинът да влезеш в комуникация с човека. Обаче пък ако не изглеждат заинтересувани, по-добре спри. Тук съм правил грешка в миналото да ескалирам, когато комуникация с дадена жена не ми се е получила. Това показва слабост и накърнено его, а истината е много проста. Много е проста. Няма никакво значение дали някой те отхвърля или не. Това няма даже никаква тежест за нищо. Най-често причината даже не е във вас. Аз казах ли ви, че тая е курва? И трябваше да изхвърля тогава още на пътя. Ама вие не дей! Така че не си го слагай на сърце и смело нататък. 6. Лекичък разговор. Не го прави прекалено личен, прекалено сложен, да може да ескалира даже в спор. Не дей, няма смисъл. Не говори за кончени народнини или как мразиш някой народ. Това е тотален turn off. Избягвай теми като религия, политика, пари. Не говори за бившите, бъди игрив и не се вземай много на сериозно. Даже ако искаш може да разкажеш някоя история, в която си направил нещо тъпо, без да е прекалено срамно. Подходящи теми за разговор. Домашни любимци, реалити шоута, канала Чефо. Неподходящи теми. Новата противовъздушна отбранителна система на Израел Iron Dome. Сделката на военното министерство за американските F-16. Новото разследване на антикорупционен фонд. Идеята на разговора е да изглеждаш естествен и ненапънат. Приятели, само ви напомням, че ако искате да продължа да се занимавам с YouTube, има два начина да ме подкрепите да го правя. Като промотирате ваш продукт или услуга при мен и моите платформи за целта, т.е. за колаборации и сътрудничество, пишете на cheforoma@gmail.com. Или пък можете да станете мой месечен патрон в сайта Patreon с някаква малка сума. Впрочем, точно тези кирии зад мен са точно от касичката на патроните, така че бъдете спокойни, вашите средства няма да се изпият и няма да потъпят някъде като еврофонд. Линк че отдолу в описанието към сайта Patreon. Благодаря!
На седмо място, като безспорно важен съвет, слагам следното. Слушай езика на тялото си. Според повечето психолози, по-голямата част от нашата комуникация е невербална. И има и някои общо известни неща. Например, когато си кръстосваш ръцете, това най-често значи, че ти имаш някакъв сериозен дискомфорт. Или пък ако гледаш някъде настрани, това значи, че си крайно отекчен. Ако жените си пипат косата, това значи, че или им цъфти и това ги дразни, или просто косата им е спластена и те обичат да си я правят на топчета. Но най-вероятно е това да издава напрегната енергия заради повишения им интерес. С други думи, но добре. Понеже много често хора ме карат да препоръчвам книги, сега ще ви кажа една, която я прочетох много преди да стана контент креатор. Езикът на тялото в любовта. Още само като видя корицата и на мен нещата са ми ясни. Веднага мога да кажа за какво иде реч. Този се е натопорчил като млада катерица, тази ще пусне, ама първо малко ще се погаври с него, защото е грозна и има комплекси. Още един много любопитен тест в тази посока, давам ви една снимка, погледнете я. Според вас мъжа, коя жена харесва? Дали е едно, която си прави косата на топчета и така показва интерес? Дали е две, която си мисли, че той е заболекър или нещо друго и вече е крайно неприлична? Или е три, която на мен ми изглежда леко глуповата, но добро момиче? Давам ви още малко време. Така, верният отговор е... Няма верен отговор, пича си пада по мъже. Ха! Не, верният отговор е 3. Ако внимателно погледнете снимката, със сигурност ще видите в каква посока гледат обувките на мъжа. Според психологическите изследвания може да се заключи, че един мъж, когато харесва една жена, стои с обърнат торс към нея. Тетава е. Не подценявайте езика на тялото. 8. Щупи бариерата на докосването. Не е добре да пипаш без разрешение, но някой път просто си се усеща, че е намекнато. Жената няма да каже: пипай бе, момче, абе давай, пипай бе, абе давай бе, давай. Ти трябва да усетиш, пък можеш ли така лекичко и небрежно, пък я по рамото, я малко ръчичка, така. И не си помисляй за обществено неодобрените зони. Това вече не е флирт, това е загорялост. Ама не. На 9-то място слагам друг безценен съвет според мен. Прави комплименти. Но не прави комплименти за неща, които не знаеш, защото това ще изглежда фалшиво. Комплиментите се правят с по-тих тон. Това създава едно интимно чувство между двамата, а и може да накара другия даже и да се поприближи, ако не е чул. Майко, колко си яка, човек! Мъче си мухлюго, как може да се родиш такъв сакат? Имаш брутално яки уши. Към мъжете, трябва да се внимава, когато се правят комплименти, защото това може да е брутален автогол. Дори това да са нещата, които са те привлекли в нея, просто не го казвай. Уникални крака имаш и... Буските ти са леш. Опитай се да погледнеш по-надълбоко и да правиш комплименти не за физически черти. Бай, жляско! Много си здрав. Към жените, вие не се притеснявайте да пуснете един комплимент. Не е срамно. Казвам ви го като мъж, ако го направите, ние ще го разчетем като това, че вие сте уникален истински пич. Пич, защото не се очаква да го направите, а вие го правите. И на 10-то място, бъди честен със себе си. Ако човекът те пита какво търсиш, защо си излязал с мен, не е нужно да сваляш звезди. Бъди честен и ще облегчиш ситуацията за всички. И запомни, може да имаш изцяло флиртаджийски отношения, без те да прерастват в нещо повече. Това ще ти даде хубава възможност да се тренираш. Anyway, това бяха моите 10 съвета към вас, приятели. Ако клипът ви е харесал, знаете, харесайте го. Абонирайте се за канала Чефо, ако още не сте го направили, и задължително цъкнете камбанката, която да ви известява винаги, когато кача нов клип. Отново казвам, това, че сте абонирайте се, въобще не значи, че YouTube ще ви препоръча нещо мое. Затова камбанка, камбанка, камбанка. Много ми е интересно как флиртувате вие. Напишете го долу в коментарите. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо. Моят труд винаги ще бъде за вашия кеф. А тук можете да видите моите предишни видеа. У-ля-ля-ля, защо така? Не съм расист. Защо така? У-ля-ля-ля-ля, о не! Аз съм артист.